Здравейте, мениджъри! Днес ще разгледаме как великите лидери правят всички около себе си по-умни. Вдъхновени от книгата на Лис Уайзман «Multipliers» – как най-добрите лидери правят всички по-умни. Ще разгледаме разликата между умножителите и ограничаващите лидери и как малки промени в лидерството могат да окажат голямо влияние върху производителността и иновациите на вашия екип. Кои са умножителите? Умножителите са лидери, които усилват интелигентността и потенциала на другите. Те насърчават самостоятелност, креативност и решаване на проблеми. Под тяхно ръководство екипите стават по-умни, по-ангажирани и по-продуктивни. От другата страна стоят ограничаващите лидери. Те изтощават енергията и таланта чрез микроменеджмент или прекомерен контрол. Фокусират се върху собствените си знания вместо върху силата на екипа, което води до демотивация и зависимост. 5 дисциплини на умножителите привличат и развиват таланта. Те наемат най-добрите и създават среда, в която талантът процъфтява, като съчетават хората с роли, които подчертават силните им страни. Създават интензивност, която изисква най-доброто мислене. Поставят високи очаквания и вдъхновяват екипа да се справя с трудни предизвикателства, насърчавайки отговорност, любопитство и фокусирана енергия. Разширяват предизвикателствата. Дават трудни задачи, които помагат на хората да растат и им позволяват да поемат рискове и отговорност за резултатите. Дискутират решенията. Включват екипа в смислени дебати преди да вземат решения, така че да бъдат чути различни гледни точки, което води до по-добри решения. Възпитават собственост и отговорност. Доверяват се на екипа да действа самостоятелно и не микроменажират, като същевременно изискват отчетност за резултатите. Основни поведения на умножителите. Овластявай, не диктувай. Насърчавай хората сами да намират решения, вместо да им ги подаваш готови. Задавай въпроси, не давай отговори. Въпросите стимулират по-дълбоко мислене и самостоятелност. Създай култура на растеж. Гледай на грешките като на възможности за учене и подкрепяй развитието на екипа. Практически съвети. Спри да прекъсваш. Не доминирай разговорите и не засенчвай идеите на другите. Дай им пространство да блеснат. Промени фокуса. Вместо да се стремиш да покажеш колко си умен, попитай: как мога да направя останалите по-умни? Дай собственост. Доверявай се на хората да водят проекти и да вземат решения. Подкрепяй ги, но не поемай контрола. Цитат от книгата на Лис Уайзман. Умножителите извличат уникалната интелигентност на всеки човек и създават атмосфера на гениалност.